Сега ще ти покажа нагледно какво получава човек, като дойде в нашия екип. Сега ще обърна камерата, за да го видиш, не само да слушаш какво говоря. Ето, какво получава новия човек, като дойде в екипа? Това са обучения за социални мрежи. Как да създаде профил, който привлича, изгражда доверие, генерира реални запитвания, не просто да пуска някакви видеа. Обучение по продажби. Получава стратегии, които са подходящи за жени, които не искат да звучат натрапчиво и да продават с лекота. Обучение как да намираш клиенти само от телефона си, без да правиш реклами, само с Messenger, Viber, TikTok и Instagram. Личностно развитие. Тук ще се научиш как да пренебрегваш, да пренастройваш вътрешния си диалог и ще имаш повече сила и увереност. Готова система на работа. Всеки един момент ще знаеш къде, какво и как трябва да се направи. Достъп до експерти 3 пъти седмично, напълно безплатно. Това са хора, които печелят хиляди и ще ти предадат всичко, което знаеш. И всичко се случва изцяло онлайн. И не само това, при стартирането ти получаваш индивидуален тест, който ще анализира твоите силни страни, какво обичаш да правиш, какво не обичаш и на база тези резултати ние ще направим план, по който ти ще се водиш. Няма да си сама, имаме си групи за обучение, за подкрепа, всички нови партньори, които влизат при нас. Има как да проявят своите силни страни, няма да правим копи-пейст прямо това, което повечето хора правят в екипите си. Ние сме отворени към всяка една силна страна на човек. Така че това нещо го получаваш напълно безплатно. Обучения, продажбени умения, скриптове, куки за видеа, примерни теми за видеа. Влизайки в нашия екип, само за няколко месеца ти ще можеш не само да изкарваш пари с твоите умения, които си изградил. Ще можеш да говориш по-уверено, както пред хора, така и пред телефон, пред камера, пред вкъщи. Ще имаш мотивация и подкрепа и ще те научим как ти самата да бъдеш мотивация и подкрепа за хората около теб. И не на последно място, ще те научим как да продаваш без да ти е неудобно, защото какъвто и бизнес, каквато и работа да правиме, ние трябва да придобиваме клиенти и да ги караме те да се чувстват доволни и това нещо ще ти бъде обяснено. В рамките на няколко месеца ти гарантирам, че ако приложиш всичко, което получиш напълно неготово, ти ще изкараш сумата, която искаш. Така че това беше малка част от вътрешността на нашата система. Показах ти всъщност какво правиме и как обучаваме хората. Ако смяташ, че това нещо би било подходящо за теб, защото аз съм сигурна, че всеки трябва да опита, то успехът ти е гарантиран.